Колко е важна работната униформа, когато влезем в Доктор Денкова дерматология? Много е важна и за мен това е уважение към самия себе си и уважение към хората, които идват при нас. Работната униформа показва, че ти имаш отношение към стерилността. Аз не мога да вляза с една роклия, с един костюм и да инжектирам. Това някак си ми звучи много, все едно съм в един козметичен салон, разбирате ли? Не ми звучи професионално. Ние сме лекари. Ние работиме медицина. А медицината е добра медицинска практика. Част от добрата медицинска практика е стерилността, облеклото ни, чистотата около нас и чистотата вътре в нас. Какво е най-важното при избора на медицинско работно облекло? Има няколко неща, които са много важни наистина при избора на медицинско облекло. Първо, да бъде отдишаща материя, т.е. да бъде комфортно, когато работим в различни климатични условия. Второто нещо, самата кройка да бъде удобна, да не бъде прекалено офталена, да не бъде прекалено свободна. Т.е. да изразим себе си, но да ни бъде комфортно и да работим. Защото освен комфорта, медицинското облекло е изразяване. В момента с това облекло се чувствам много комфортно. По простата причина, че той има определени части, които са леко по-разтегливи и аз при движение се чувствам комфортно, не се чувствам стегнато. Не ми е много вталено, въпреки че има някакъв шейп, има някаква форма и наистина комфортно и приятно за носене. Ние от BeWell знаем колко е важен комфорта всеки ден, затова ето това е за вас. Много благодаря!